И ето започваме клипа на магазина, тъмно вечерта. Тъкмо свършваме работа. Това тук е магазина, аз влизам от тук, това е входа. Това тук е Produce департмента. Всичко е изкуствено, всичките им храни, мрани, всичко е изкуствено. Значи има доста разнообразие за това време на годината. Огромно е. Сега отиваме в Лакар департмент. Тук правят пици и такива работи, които седят за през деня, сандвичи, мангличи. Така нататък. Ето тук представлява фурната. И те беше такова, Ето, тези сандвичи, мангличи, както може да видите. С работници, тук ти отиваме в Лакар, в Дели департмент. Има всякакви салати, сирена, кремвирши и тук те вече са наистина деликатеси, всякакви буйки, салами и така нататък. Това е Валю. Валю, кажи здрасти. Така. Правя клип, ще го качвам в YouTube. Да. Вчера качих един на стаята ми горе. Ще ти го покажа после. Тук отиваме в специалния щанд за сирена и такива простотии някакви. Преди 2 дена пристигна. 250. И маслинките са много добри наистина, само как изглеждат. Ох, сирена, мирена. А тук е Seafood Department. Hi! Seafood Department. Има много стоки на намаление. Няма да минавам през щандата, защото няма смисъл, това е загуба на време. Да покажам къде е щанд, на кой щанд какво има, просто няма никакъв смисъл. Тук къде отиваме към Meat Department. Всяки видове места, които може да се сетите за всичко. Станете да не ви говоря колко са дълги. Хей! Води, коли, моли, всичко. Това там са касите. Тук си е все още Meat Department, виж колко е дълъг. Тук вече има Frozen. Тук вече отиваме към Frozen нещата. Всичко е замразено вече, нататък. Не всичко, де. Тук е всякакви детски работи, простотии, мърсотии, всичко има.
Тук отиваме вече към нарязаните и настърганите кашкавали и сирена. Кисели млека.